Така. Заплакала е кравата на яслата на плявата. Дочули я гледачите доячите, отвързалите кравата и я завели в управата. Там всички заседатели, начело с председателя, попиталите кравата, не ли стига плявата, че е така посърнала, а кравата отвърнала. Вие от мен планувате 5 тона да млекувате. Къде ви са фуражите? Фуражите се лажите. Къде ви е кърмилото? Цвеклото, зеленилото. Нарязала ги здравата, па си отишла кравата. И всички заседатели, начело с председателя, останали посърнали от мъдростта на кравата. Благодаря.